Здравейте, хора! Днес съм решила да ви направя видеото какво правя след училище. Така като реших да направя това, защото се чудих какво видео и накрая се седих за това. Ще ви разкажа какво правя след като се прибера и да, нека да започваме сега. Тук вече ме виждате по пижама и да, обуйте си винаги на крачката топли чорапи, любимата пижама, обуйте си пантофите, чехлите, търлиците и други там тем подобни, каквото се обичате да носите на краката си. Да, но преди да се облечете и да смените белото, се изкъпете. Аз го направих, не забравяй да го кажа. След това си пуснете климатика, още преди да влезете да си ударите душ. След това направете си чай. Пивайте си чая и преди да четете книгите, научете се уроците. Да, след като се научите уроците, седнете си в леглото, легнете, каквото искате правете. Лягайте в леглото, отворете си книгата, но първо се наместете възглавницата. Отваряте си книгата. Взимате си чая, ако не сте го доизпили. Пийте си чая, четете книгата и се наслаждавате на тихият момент. Вкусен чай, интересна книга. И след като съм си изпила чая, научила съм се уроците и всичко, отивам малко да хапна, т.е. да се навечерям, разбира се. И какво ли ще вечерям? Нещо много вкусно, което кой ли не обича да го яде. Но винаги преди всичко, след като се измия и всичко това, разбира се, пуснете си косата и да, живейте си живота. Това беше видеото от мен. Ако ви е харесал, палците нагоре. Абонирайте се на канала ми, ако не сте. И да, продължайте в същия дух. Пращам ви много целувки. Пишете ми долу в коментарите какъв клип искате. Това беше всичко от мен. Чао!